Халелуя, святи Татко, каним се на това място, Господи. Халелуя, добре дошъл си между нас, Господи, тази вечер. Да ни говориш, Господи, да ни откриваш повече от Словото си, Татко. Халелуя, тук сме, за да се срещнем с Теб, Господи. Тук сме, за да преживеем Твоето присъствие на това място. Благодарим Ти, Господи, за това, че можем да бъдем в Твоето присъствие, Татко. Че можем да застанем смело лице в лице пред Теб тази вечер, Господи. Халелуя, благодаря Ти за Словото, което Ти ще изговориш в нас, Господи, тази вечер. И ние отваряме сърцата си, Ти, Господи, да ги пълниш със Своето Слово. Отваряме умовете си, Господи, Ти да ги променяш според Своята воля. Халелуя, бъди Ти издигнат на това място, Исус. Благодаря за всеки един човек, който е тук, Господи. И аз се моля това да не бъде поредното просто нещо, което се случва, но наистина да бъде едно преживяване с Теб, Татко, тази вечер. Моля се всяко едно сърце да бъде отворено и да бъде насочено към Теб, Господи. Моля се всяко едно око да бъде насочено към Теб, Татко. Ние не сме тук, Господи, за да гледаме, не сме зрители просто, но ние, Господи, сме тук, за да ти се поклоним заедно, Татко. Халелуя, Ти благодарим, че можем да го направим, че имаме тази привилегия, Татко, да застанем пред Теб и да ти се покланяме. Халелуя, бъди стигнат, Исус, бъди стигнат, бъди център на това събрание. Аз се моля, Господи, сега за проповедника тази вечер. Моля се, Господи, Ти да го благословиш. Господи, моля се, Словото, което изговори, то да бъде, Господи, живото променящо, Слово, което изцелява, Слово, което освобождава, но Слово, Господи, което трансформира животи. Благодаря Ти, Татко, за това, че Ти си го призовал да дойде в България, да ни послужи сега. И Ти благодаря за всяко едно нещо, което Той прави, Господи, за цялото служение на епископ Кейт Бътлър. Аз ги благославям в името на Исус. Благодаря Ти за посвещението, което имат към Теб, Татко. Халелуя, отдаваме Ти цялата слава и Ти благодарим за това, че можем да бъдем тук тази вечер. Бъди стигнат, Исус, и бъди центъра наистина на това събрание. Халелуя. Халелуя. Амин. Good evening, church. Добър вечер, църква. Look at the person next to you and go like this. Погледни човека до себе си и направи така. And say, wake up. И му кажи, събуди се. Look at the next person and tell them, wake up. Погледни другия човек и му кажи, събуди се. Let's try it again. Нека да опитаме отново. Good evening, church. Добър вечер, църква. Come on, I want you to go to someone that you didn't come to church with. Искам да отидеш при някой, с когото не си дошъл тази вечер. And I want you to go and tell them, say, the Lord is good. Отиди при него и му кажи, Господ е добър. And his mercy endureth forever. И неговата милост трае до века. Forever.
викнай хвала към Господа. Come on, if you know that he's good. Ако знаеш, че Той е добър, tell him, say, Lord, you are good. Кажи му, Боже, Ти си добър. Come on, Lord, you are good. Боже, Ти си добър. Here we go. You are good all the time and all the time. You are good. You are good all the time and all the time. You are good. Here we go. You are good all the time and all the time. You are good. You are good all the time and all the time. You are good. You are good. You are good. All the time and all the time. You are good. You are good. All the time and all the time. You are good. Lord, you are good. Lord, you are good. And your mercy endureth forever. Lord, you are good. Lord, you are good. And your mercy endureth forever. Say, Lord, you are good. Lord, you are good. And your mercy че Той е добър. Oh, that's not enough. Let me see. Това не е достатъчно. Помахайте. Хайде, хайде, помахай. Може ли още ръкопляскане за Исус? Алелуя! Той е достойния! Той е любящия! Алелуя! Той плати цената! Той е нашия Спасител! Той е нашия Господ, най-добър приятел! Нека да вдигнем ръце към небето заедно! Нека да му се поклоним! Небесния Отче, благодарим Ти за това, че можем да бъдем в Твоето присъствие тази вечер! Защото нашия Господ Исус Христос обеща там, където са двама или трима събрани в Негово име, да бъде между тях. Господи Исусе, благодарим Ти, че Ти си тук сега. Ние разпознаваме, че не сме влязли просто в една зала,
но ние сме влязли в Твоето свято присъствие. Присъствие на радост, присъствие на сила, присъствие на вяра, присъствие на чудеса в Твоето свято присъствие. Ние отваряме сърцата си да Те хвалим тая вечер, да Те величаеме, да Ти се покланяме, да бъдем в молитва, да слушаме Твоето Слово, да го приемаме дълбоко в сърцето си. Да, Господи Исусе, и докато ние приемаме Твоето Слово, Святи Душе, Ти върши своята воля. Първо в нашия живот. Халелуя! И чрез нашия живот, в този град, в тази страна, в името на Исус, ние го имаме предвид в нашата молитва с цяло сърце. И в името на Исус казваме заедно Амен. Халелуя! Благословете хората още веднъж до вас. Поздравете ги в името на Исус. Когато поздравявате някого в името на Исус, всичко добро, което съдържа името на Исус, идва върху тях. Спасение, изцеление, снабдяване, мъдрост, сила, халелуя, от небето за тяхния живот. Амен. Заповядайте да седнете в Неговото присъствие. Халелуя. Аз искам да ви приветствам всички с много-много добре дошли тая вечер в Християнски център София. Това за нас е една извънредна, прекрасна служба, едно богослужение, с което аз ви насърчавам да държите сърцата си отворени, защото Господ е винаги добър и тази вечер Той е приготвил благословение за теб и благословение за България. Обърни се още веднъж към някой, който стои по-близко сега до тебе и му кажи: братко, сестро, Господ е винаги добър. Отвори сърцето си и приемай. Нека нашия ум да се променя, за да може благословението и волята Божия да бъдат изпълнени в нашия живот. Амен. Едно ръкопляскане за Исус. Голямо овации, нашата жертва на хвала. За теб, Исус. Халелуя, халелуя, халелуя. Много, много добре дошли. Аз вярвам, че ще имаме наистина едно прекрасно, силно време. И това, което искам да направя днес, е малко лично, но така или иначе, нашия личен живот и църковен живот е абсолютно еднакъв и свързан 100%. И на практика днес в нашето семейство имаме рожденник. И това е Йосиф Хазър Басанов на 21 години. Нека да го поздравим! Хепи бърдей! Ще ми помогнете ли? За тебе, Йосиф! Ела, ела, тука напред, Йоска! Алелуя! Аз много се радвам, че мога да служа на Господа с цялото си семейство. Амен. И също като Исус Навин ви насърчавам, те, които сте млади и ви предстоят семейства, те, които вече имате семейства, винаги се заслужава да протягате вярата и Господ прави нещата възможни. Аз и думът ми, ти и твоя дом, да служите на Господа всичките заедно. Нека да му ръкопляскаме и да му дадем слава. Алелуя! Благославяме те в името на Исус. Господ да те пази и да сияй с лицето си върху тебе и да бъдеш благословен, за да можеш да бъдеш за благословение на много хора около теб. Амен! Алелуя! Благодаря ви, църква! Благодаря ви! Ние имаме нашето моментално, интимно семейство, но ние тук сме голямото Божие, църковното семейство и аз ви благодаря за вашата молитвена подкрепа, за вашата любов, за вашата обич, за вашата финансова подкрепа и по всеки един възможен начин подкрепа, за да може аз и думът ми, нашето семейство, да служим на вас, на Господа, да достигаме нови хора с Евангелието, повече спасени души, повече служители, които да бъдат тренирани и обучени, повече работници на делото на благовестието на Божията нива в София, в България, на Балканите и по четирите краища на света. И в името на Исус казваме заедно още веднъж. Амен. Халелуя.
Днес, разбира се, имаме специален гост и това е основната причина за нашето специално богослужение днес. И това е моя духовен пример, ментор и духовен баща, епископ и пастор Кит Батлер. Нека да благодарим на Господа за това, че той е тук между нас и с нас тая вечер. Bishop, thank you so much for coming. Hallelujah. It's a blessing for us to have you and blessing for the nation always. Алелуя! Заедно с епископ и пастор Кит Батлер е също и пастор Джордж Йоргус Ригус, който е пастор на църквата в Атина и също той е директор на Кит Батлер Министри за Европа и аз искам много той да каже нещо от сърце и да поздрави нашата аудитория, нашето богослужение, нашето събрание днес. So, Pastor George, please welcome. Hallelujah. It's great to have you with us tonight. Praise God. Good evening, church. Добър вечер, църква. It's so exciting to be here with you tonight. Толкова е вълнуващо да бъда с вас тая вечер. We've just come from the Czech Republic. Току-що идваме от Чехската република. Where Bishop Butler and his team, we were training 60 pastors, leaders and ministers, Russian-speaking pastors, ministers and leaders from all over Europe. И там беше проведен един тренировачен лагер и обучение на 16 пастора и други служители заедно с тях, предимно рускоговорящи пастори в Чешката република, се събраха. And I share that with you because I'm excited. И аз го споделям с вас, защото толкова съм развълнуван за това. Because we are genuinely starting to see God moving through Europe. Ние виждаме как Бог уникално започва да се движи в Европа. We're seeing things all over, not just in one location. И виждаме, че Бог прави неща не само на едно място или на някои места, но на много места. We're seeing people come to the Lord. Виждаме хора да идват при Господа. We're seeing the gospel go out. Евангелието отива по-далече. We're seeing the kingdom of God expand. Виждаме Божието царство разширено. And as the European director for Keith Butler Ministries. И като европейски директор на Keith Butler служение. The Lord had given Bishop Butler a word 2013. Господ даде на епископ Батлер едно слово. To be a catalyst for the church and the kingdom of God in Europe. Да бъде като катализатор за църквата и за Божието царство в Европа. And praise God, it's happening. И слава на Бога, това се случва сега. And as Keith Butler ministers, и Кит Батлер служение, we want to stand with you. Ние искаме да стоим заедно с вас. And be a resource for you. И да бъдем подкрепа и източник, който снабдява неща за вас. We have a Facebook page. Ние имаме Facebook страница, разбира се. Where you can connect with us and we just putting different encouraging things there every week. Там може да се свържете с нас, ние качваме определени окуражителни неща там. We have a devotional for you to follow. Всеки ден има ново посвещение, което може да четете и това да ви подкрепи за деня. We also have church online for you. Ние имаме също и църква онлайн за вас. Right now it's for those of you who understand English. За тези от вас, които разбирате английски, може да се ползвате веднага. It's on Sunday afternoons at 5:00. И това се случва всеки следобед 5 часа наше време в неделя. You can log into the Word of Faith website and you can follow the service live from Detroit. Влизайки вътре в сайта на Слово на вяра, вие може да се включите на живо със службата в Детройт. And right now we're busy developing some other things for you to be a resource for you in your walk with the Lord. И ние сега допълнително развиваме и обогатяваме служението с ресурси, които да бъдат благословение за вас по много различни начини. Praise God. Слава на Бога. Hallelujah. God is good. Бог е добър Бог. It's good to be here with you. Прекрасно е да бъда тук с вас. Be expectant. И очаквайте. God bless you. Бог да ви благослови. Thank you, Pastor George. Алелуя! Слава, слава на Господа! Тая вечер искаме да дадем максимално време на епископ Кит Батлер, на Божието Слово, на действието на Святия Дух и няма да бъдем дълги в някакви допълнителни неща. Само искам да ви окуража за вашето дарение и по този начин също да ви благодаря както за молитвената подкрепа, така и за финансовата подкрепа. И тази вечер това, което искам да направим специално с нашето дарение, е да посееме в служението за Европа
в служението на епископ Кит Батлер. И това е прекрасен шанс за нас. Ние да можем да посеем в добра почва. Защото вие знаете, че различните почви, и Марк 4 глава говори за семето и за почвите. Имаше едно семе, но 4 различни почви и 4 различни резултата. Аз ви окуражавам и като пастор, и като духовен наставник. Това е добра почва, в която имаме шанс тази вечер, всички ние заедно, и аз самия, да посея своето семе в добра почва. За Божието царство, за делото на Евангелието. Европа се нуждае от съживление. Европа се нуждае от съживление. Огромна част от моите молитви отиват за Европа. Въпреки, че Европа е стария континент и е познавала християнството и то е било проповядвано почти 2000 години, ние имаме абсолютно нужда, защото има голяма битка с тъмнината. Има различни опити на дявола да държи, било то в религия, било то в свещина, било то в комерциализъм, било то в какви ли не други такива хватки и клопки хората, а те всъщност най-много от всичко имат нужда да срещнат Исус. Да вярват в Исус, да имат вечен живот, алелуя, и когато те имат това спасение чрез вяра в Господа, това не само променя тяхното или нашето бъдеще, но това ще промени и настоящето на Европа, на България, алелуя, на Близки изток, за който вярваме, за Турция, за Балканите. Така че всичко, което ние мечтаеме и желаеме, го видим и то е като видение от Господ в нашите сърца. Сега имаме шанса да посееме в добра почва. Господ да го умножава, за да може по-късно да дойде жетвата, която ще снабди всяка наша нужда, да вземем Евангелието и да докараме огъня на Святия Дух, Божието Слово за съживление в България, на Балканите и по четирите краища на света. Защото вие знаете, Божието Слово казва: хвърли своето семе, хвърли своя хляб по водата и не след дълго ти ще имаш жетва. Защото вие знаете, когато хвърлите семето, както едно време река Нил или някоя друга река в древен Израел, река Йордан, хвърляш семето си и някъде пред тебе водата го носи, вкарва го в добрата, богата почва, след това това семе пуска корени, ражда и след това Авраам и другите хора на вяра преместват своите стада. Вие знаете, че скотовъдците постоянно се местят. И когато преместят стадата си, жетвата за техните стада вече ги чакаше пред тях. Амен! Така, когато сееме за Божието царство, това е много силен принцип. Твоята жетва те предхожда и тя те очаква. И точно на време, когато имаш нужда и ти си напред в Божия план, ти ще имаш 30-кратно, 60-кратно, 100-кратно умножено, за да можеш да бъдеш способен в бъдещето да извършиш всичко, което Господ има за теб. И заедно казваме амин. Нека да приготвим своето дарение, своите финансови жертви, това, което имате на сърце и това, което Святия Дух ви влага във вашето сърце. Нека да, ако имате нужда от пликове, може да вдигнете вашата ръка, но така или иначе, днес дарението отива в една посока и аз ви казах за нея, така че няма нужда от някакво специално отбелязване, освен ако вие не искате да отбележите и вашето име. Ако имате нужда от пликове, вдигнете вашите ръце, разпоредителите ще бъдат щастливи да ви обслужат. Иначе може да вдигнем своето семе в ръка и нека заедно да кажем: Господи Исусе, аз сея моето семе. Пускам го по водата, в водителството, в ръцете, в отговорността на Святия Дух. И те благодаря, Боже, че на правилното време в моето бъдеще за задачите, за видението, за призива, който имаш върху моя живот и нашата църква, ще ме чака богата жетва, пълноценно снабдяване, за да мога да извърша твоите цели и намерения чрез моя живот, чрез нашия живот като църква, на тая земя,
за това време и поколение. В името на Исус казваме заедно Амен. Нека да посееме своето семе и ще ни чаква богата жетва в името на Исус напред. Своето дарение може да се изправим и заедно да хвалим нашия Господ. How many of you are excited about your freedom tonight? Колко от вас се вълнуват за това, че са свободни? Are you excited? Вълнувате ли се? The Bible says that who the Son sets free. Библията казва, че този, който Синът освободи, is truly free indeed. Е наистина свободен. So look at your neighbor and tell him, say, you are free. Така че погледни съседа си и му кажи, ти си свободен. Turn around and look at somebody and tell him, you are free. Погледни зад себе си и кажи, ти си свободен. Before I want to sing a little louder than I had before. Oh, oh, oh. I want to jump a little higher than I had before. Come on, please, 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 please. I want to shout a little louder than I had before. Oh, oh. Freedom, freedom. Come on, say freedom. I want to sing a little louder than I had before. Oh, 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 oh. Come on, I want to jump a little higher than I had before. Come on, jump, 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 jump. I want to shout a little louder than I had before. Oh, oh, oh. Freedom, freedom. Chains, no more bondage. I am free. Yeah. Anybody excited about that? Yeah, go, girl, say no more shackles. No more shackles. No more chains. No more bondage. I am free. Yeah. Come on, can you declare that tonight? Say no more shackles. No more shackles. No more chains. No more bondage.
more bondage, I am free. Исус отиде на кръста и умря and rose again, и възкръсна, that we may be free. За да можем ние да бъдем свободни. If you really took that in, ако наистина си приел това, няма да си седиш на мястото, а ще обикараш църквата като някой луд. Защото разбираш това, което Той е направил. Той те освободи from every generational curse. От всяко едно наследствено проклятие. It has set you free. Той те освободи from sickness. От болест. It has set you free. И Той те освободил. Come on. From every attack of the enemy. От всяка атака на врага. Amen. Амин. Who the Son sets free? Този, който Синът освободи, is free indeed. Е наистина свободен. Hallelujah. Hallelujah. Let's give him a praise. Hallelujah. Нека да го прославим. Thank you, Jesus. Hallelujah. Come on, let's just lift our hands. Нека да издигнем ръцете си. Hallelujah. Thank you for your presence, Lord. Благодарим ти за твоето присъствие, Боже. Thank you, Lord. The atmosphere is changing now. For the Spirit of the Lord is here. The evidence is all.
Come, Holy Spirit. Come, Holy Spirit. Come. Now I sense the Lord. Getting ready to move prophetically. И той готов да се движи пророчески. In our worship. В нашето хваление. So if you can just begin to lift your hands now. Ако можеш просто започни да издигаш ръцете си сега. But I want you to lift them high, stretch them. Обаче искам да ги издигнеш високо, високо да се протегнеш. Because we're going to be stretched in our worship tonight. Защото ние ще протегнем своето хваление. Come on, we're going to be stretched in our worship tonight. Тази вечер. Oh, na ma so. Ya na na e na so na. Come on, just begin to declare his name. Come on, Jesus, Jesus. Come on, Jesus. Come on, Jesus, Jesus. Jesus, come on, Jesus. King of kings, Lord of lords. Alpha and Omega. The beginning and the end. The Lion of Judah. Come on, the great I am. Jesus. Jesus. Come on, Jesus. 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 We lift you high, Lord. Come on, we lift you high, Lord. We lift you high, Lord. Come on, we lift you high, Jesus. Just now, I saw
saw something break like this. Видях нещо да се пречупва ето така. And so what I hear the Lord say as we worship. И чувам Господа казва, докато ние се покланяме. He's going to begin to break things off of you. Той ще започне да разчупва неща от твоя живот. Come on, the weights that begin to have been holding you down. Тежести, които са те задържали. He's going to break them off of you. Той ще ги разчупи, ще ги премахне от теб. Come on, he's going to break them off of you. Той ще ги разчупи и премахне от теб. Come on, the addictions, he's going to break them off of you. Всяка зависимост, той ще събори. Come on, the sickness, he's going to break it off of you in Jesus' name. Your power, real.
release, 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 release your glory. Release, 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 release your power, Jesus. The name of Jesus is lifted. Come on, sing. Somebody shout hallelujah. Някой да извика халелуя. Somebody shout praise the Lord. Някой да извика слава на Бога. Hallelujah. Amen. With my Russian friends we say Слава Богу. Hey. С нашите руски и украински брати казваме слава Богу. I just left a bunch of them. Praise God. Amen. Аз бях с доста от тях тази седмица. God is good. Бог е добър Бог. All the time. През цялото време. It's an honor to be back with you. Голяма чест е да бъда заедно с вас отново. Jesus is Lord to the glory of God the Father. Исус е Господ за слава на Бог Отец. Amen. Give an honor to Pastor Ivan. Даваме почет за пастор Иван. His lovely wife. Неговата прекрасна съпруга. We're here, all of you. За всички вас, слава на Бога за вас. To the new worship team. И на този прекрасен нов тим за хваление и поклонение. Благодарим ви от сърце. All right, praise God. Anybody ready for the word tonight? Готови ли сте за Божието слово тази вечер? Amen. Do you remember how I do? Помните ли как започвам аз? No? Не си ли спомнете? All right, get a neighbor by the hand, please. Хвани някой съсед за ръката. Look him right in their handsome or beautiful face. Погледни ги в красивото лице. Get into agreement with them and me in faith. И влез с мен и с тях в съгласие на вяра. Tell him, neighbor. И кажи, съседе. In the name of Jesus. В името на Исус. Let's believe God tonight. Нека да вярваме на Бог тази вечер. For the Holy Spirit. За Святия Дух. To speak unto us. Да ни говори тази вечер. Utilizing Bishop Butler. Употребявайки епископ Батлер. And Pastor Ivan. И пастор Иван. In the name of Jesus. В името на Исус. Come on, get another neighbor. Get somebody else. Come on. Намери някой друг съсед, някой друг ближен. Come on. Някой друг брат и сестра. Намери някой друг. Tell him, neighbor. И му кажи, съседе, братко. In the name of Jesus. Сестро, в името на Исус. Let's also believe God tonight. Нека и ние също да вярваме на Бога тая вечер. For manifestation. За проявление. And demonstration. И за демонстрация. Of the Holy Ghost. На Святия Дух. In the name of Jesus. В името на Исус. One last time, get somebody else. Come on, come on, come on. И един последен път намери трети човек. Come on, we're айде, friendly айде, around here. Разчупете нещата около вас. Намерете трети човек, някой нов. Tell him, neighbor. И му кажи, съседе. At our church. В нашата църква. Whenever we pray. Винаги когато се молим. We believe. Вярваме. We receive. Приемаме. And we act like it. И действаме според това, което вярваме. By rejoicing. Радвайки се. And shouting the victory. И викаме победа. Hallelujah. Hallelujah. Glory to God. О, нека да му дадем слава. Glory.
Великата победа даваме ти. In Jesus' name. Славата в името на Исус. So Father, we receive revelation. Отче, ние приемаме откровение. We receive divine demonstration. Приемаме божествена демонстрация. We receive the flow of your spirit. Ние приемаме движението на духа ти. And we thank you for it in advance. И ти благодарим предварително за това. Holy Spirit, we yield to you now. Святи Душе, ние ти се отдаваме напълно. So have your way. Така че нека бъде Твоя начин. And for whatever you do tonight, и всичко, което правиш тази вечер. Lord, we give you and you alone, Господи, на Теб и само Теб. All the glory, даваме цялата слава. All the honor, цялата чест. All the praise, цялата хвала. For we ask it in that holy and mighty name, и всичко това ние молим в святото могъщо име. The name of Jesus, името на Исус. And by his precious blood, и чрез Неговата скъпоценна кръв. And everybody says, всеки да каже Амен! Амен! Praise God. Слава! Слава! As you're seated, open your Bibles to Acts chapter 10, please. Praise God. Докато сядате, отворете вашата Библия на Деяния 10. Слава Богу! Слава Богу! Супер! Glory to God. Горе на балкона имат нужда от осветление, а Деяния 10. Tonight I'm going to minister to you on 5 test cases of healing. Днес, тази вечер, искам да ви послужа на 5 проверени случая на изцеление. Obviously, physical health is vitally important to us all. Разбира се, явно е, че физическата помощ е изключително важна за нашия живот. I don't know anyone who doesn't want to be physically healthy. Не познавам нито един, който да не би желал да бъде физически здрав. And it is God's will for you to be physically healthy. И Божията воля за теб е да бъдеш физически здрав. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Слава на Бога. However, there are things we need to know about this subject. И има неща, които са важни за нас да знаем по тази тема. Because with everything with God, защото с всичко, което е с Бог, there is his part, има негова част, and there's our part. И има и наша част. Regarding the ministry of Jesus, относно служението на Исус. Acts chapter 10 verse 38 read, Деяния 10 казва, how God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Ghost. 38 стих, как Бог помаза Исус със Святия Дух and with power, и със сила. Who went about doing good and healing all that were oppressed of the devil. И той обикаляше наоколо и изцеляваше всички, които бяха угнетявани от дявола. For God was with him. Защото Бог беше с него. So the book of Acts called така че sickness and disease, Деяния на апостолите нарича болести и заболявания satanic oppression, сатанинска опресия. Not God oppression. Сатанински гнев. Не Божия опресия. Сатанинска. Исус дойде да освободи хората от тази опресия. 1 John chapter 3 verse 8 reads. И what chapter? 1 John 3:8. 1 Йоан 3:8 казва. Says for this purpose. За тази цел. The Son of God was manifested. Божия син беше открит. To destroy the works of the devil. Се изяви да разруши делата на дявола. You know the New Testament translated from the Greek. И посланието, което е преведено от гръцки език, казва and така. And the Greek word there destroy doesn't mean to obliterate. И в гръцки език тази дума да разрушиш не означава. The word there means to loosen the grip of. Не просто да напълно всичко да изчезне, но да бъде освободена хватката. Or to undo. Или нещо да бъде поправено. In other words, before he came, така че с други думи, преди Исус да дойде, you may not have had a choice, може да не си имал избор. But now his grip has been broken. Но сега вече хватката, гнета на дявола е разрушен. It's been undone. Това е било поправено. And you can walk in healing and health. И може да ходиш в здраве и в изцеление. О, халелуя! О, халелуя за това! 1 Peter chapter 2 verse 24. Първо Петрово 2:24. Says with his stripes ye were healed. Се казва, че чрез неговите рани ние бяхме изцелени. Peter's quoting Isaiah in Isaiah 53. А Петър в този случай цитира Исаия, Исаия 53 глава. Turn over there with me, please. Моля ви, обърнете заедно с мен там. 53rd chapter of Isaiah. 53-та глава на Исаия. Get your Bible out. Изкарайте си Библията. Или вашите iPad-ове, вашите телефони. You know, whatever you use. Каквито устройства използвате. Isaiah 53.
На Исаия 53. Verse 4 reads as follows. И стих 4 казва така. Surely he had borne our griefs. Той наистина понесе печалта ни. The Hebrew word for griefs is maladies, disease and sickness. Еврейската дума за печал е освен тъга, болест и заболяване. The word born means he accepted our diseases and sicknesses. И думичката, че той ги понесе, означава, че той понесе нашите болести и заболявания. And carried our sorrows. И със скърбите ни се натовари. Our sorrows, нашите скърби, means our pain. Означава болката. The grief refers to our physical body. И гръцки език в този случай отнася нашето физическо тяло за болка. The sorrow refers to our emotional pain. Скърбите се отнасят и за емоционалната болка. See, man is a tripart being. Защото човекът е триединен. You are a spirit being. Ти си духовно същество. You possess a soul, the mind, will and emotions. Ти притежаваш душа, която има ум, чувства и воля. And you live in a physical body. И ти живееш в физическо тяло. Sickness and disease. И болестите, заболяванията, science has proven. Науката го е доказала. Can also be manifest in your body. Те могат да се проявят в тялото. Because of your emotional health. По причина на твоето емоционално здраве. We all know that. Ние всички знаем you днес това. Can get yourself into such depression. Че някой, който изпада в депресия, it can affect your physical body and make you sick. Може да отвори тялото си и други болести да бъдат проявени в този момент. Jesus came, Исус дойде, that you might have health, за да имаш здраве. Spirit, soul and body. Дух, душа и тяло. Can I get three hallelujah? Може ли три алелуя? Две, три! One for the Father, един за Отец, one for the Son, едно за Сина, and one for the Holy и едно алелуя за Святия Дух. Алелуя! Алелуя! Praise God. Слава на Господа! Now, but there are six reasons why people get sick. Има причини няколко, поради които хората се разболяват. And I want to take a little time with you and talk to you about why we get sick. И искам да взема малко време да говоря точно за това, защо се разболяваме. Before I teach you how to get well. Преди да ви поучавам за това как да бъдем здрави. Hosea chapter 4 verse 6 says. Осия 4:6 казва. My people are destroyed for lack of knowledge. Хората ми страдат поради липса на знание. Without knowledge. Без знание. You're at the mercy of the enemy. Ти си в милостта на врага. Are you listening to me? Чувате ли ме? If you don't know what we just read in Isaiah 53. Ако ти не знаеш какво означава това, което прочетахме в Исаия 53. If you don't know what we read in 1 Peter 2:24. Ако ти не знаеш какво означава това, което прочетахме в 1 Петрово 2:24. If you don't know what we read in Acts 10:38. Ако не знаеш за Деяния 10:38. Then you won't know to resist. Ти няма да знаеш как да се съпротивляваш. Indeed, you might think maybe God put this on you. И може да си мислиш, може би тая болест Бог ми я даде. Maybe to teach you something. Може би да ме научи нещо. But the Bible said. Но Библията казва. In St. John chapter 16. В Евангелието на Свети Йоан глава 16. And verse 23. И стих 23. And many other verses. И много други стихове. That God sent the Holy Ghost. Че Бог изпрати Святия Дух. To teach you all things. Да те учи на всички неща. He didn't send cancer to teach you. Бог не изпраща рак, за да те научи нещо. He sent the Holy Ghost to teach you. Той винаги изпраща Святия Дух, and to reveal да те учи to you и да ти открие the truths of God. Истините на Бога. Hallelujah. Hallelujah. Jesus said in John 17:17. Исус каза в Йоан 17:17. Thy word is truth. Твоето слово е истина. And in John 14, и в Йоан 14, Jesus said, Исус каза, that the Holy Ghost, че Святия Дух, will speak to you what he hears from the Father. Ще говори на теб това, което чува от Отец. And then speak that to you. И Той ще ти го казва на теб лично. That's how God renews your mind. Ето как Бог обновява твой ум. So God wants you to learn something. Така че ако Бог иска да те научи на нещо, he won't use cancer to do it. Той няма да употреби рак или болест, за да го направи. Той ще употреби това, което е вътре в тебе, to renew your mind, за да обнови ума ти and give you the light of the truth of the word of God. И да ти даде светлината
на истината на Божието Слово. And the truth is, истината е, God is your heavenly Father. Бог е твой небесен Отец. And do I have any parents in here? Има ли родители тук на това място тази вечер? Ако си родител, дигни ръка. How many of you did teach your children something? Колко от вас бихте учили децата си? If you want to teach your children, ако искаш да ги научиш на нещо, about pain, за болка, how many of you take your children's hands, колко от вас ще хванат ръката на детето си, and boil some hot water, и ще сварят една гореща вряла and вода, stick your little hands и ще я нахакат вътре във врялата вода? Колко от вас? No. Никой? Никой. No, you wouldn't do that. Никой със здрав разум не би го сторил. Anybody who would do that, на практика, ако някой го направи, should go to prison. Трябва в затвора да влезе. That's called child abuse. И защото се нарича злоупотреба с децата. Yet people say God does it. Обаче има хора, които казват, че Бог прави така. No. Не. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Слава на Бог. So the first reason, така че, that people get sick, друга причина поради, is that they don't know their covenant rights. Друга причина поради която хората се разболяват е защото не знаят своите права по завет. You have covenant rights from God Almighty. Ти имаш заветни права от Всемогъщия. Turn to Luke chapter 13. Нека да обърнем на Лука 14. I'm gonna read you another reason. Ще ви прочета и друга причина. Why people get sick. Защо хората се разболяват? Oh, glory. Слава. The 13th chapter of Luke. 13-та глава Лука. The story is about a woman. Това е една история за жена, who's been bowed over, която е била приведена за 18 години. And couldn't no wise lift up herself. И не можела да повдигне себе си през всичко това време. И след това стих 12 казва: And when Jesus saw her, he called her to him and said, а когато Исус я видя, повика я и каза: Woman, thou art loose from thine infirmities. Жено, освободена си от твоята немощ. Well, if she was loose from her infirmities, ако тя е освободена от немощта си, then why was she still bowed over? Защо тогава се още е наведена? Jesus was referring to item 1 I talked about. Исус отнасяше първа точка, за която ви говорим. Because Israel had a covenant with God. Защото Израел имаше завет с Бога. And in that covenant was health. В този завет основно право е здраве. In Deuteronomy chapter 28, verse 4, и в Второзаконие 8 глава 4 стих. In fact, verse 1 said, стих 1 всъщност if казва, you would hearken diligently, ако ти слушаш внимателно 28 глава, гласа на своя Господ Бог и му се покоряваш на всичките наредби, всички тези благословения ще дойдат върху теб. И в стих 4 едно от тези основни благословения е здраве. Но дойдоха до едно място, където започнаха свещениците в това време, спряха да служат на хората Словото. And became preoccupied in men's traditions. Тези свещеници станаха твърде заети с човешки традиции. So the people didn't know. И спряха да получават словото, хората не знаеха. And Jesus said to this woman, своите права. А Исус каза на тая жена: ти си свободна. You are free. Ти си свободна. Amen. She's Abraham's seed. Амин. Тя е Авраамово семе. She's heirs according to all the promise of God. Тя е наследник на всичките тези Божи обещания. Amen. You would be blessed. Амин. Ти ще бъдеш благословен. In every way. Във всяко начин. And disease is a curse, not a blessing. А болести и заболяване са проклятие. Те не са благословение. But then keep reading verse 13. Но след това нека да четем стих 13. And he lays his hands on her. И положи ръце на нея. Immediately she was made straight and glorified God. И на часа тя се изправи и славеше Бога. Then the ruler of the synagogue got all upset. И началникът на синагогата негодуваше. They got bent all out of shape. Те всичко им се обърка в богослужението. Because this woman was healed on a Sabbath. Защото тази жена беше изцелена в събота. And Jesus said in verse 16. И след това Исус казва стих 16. Shouldn't this woman being a daughter of Abraham? Тази е Авраамова дъщеря. Whom Satan have bound. Която Сатана
Lodi's 18 years. Е държал цели 18 години. Being loose from this bond on the Sabbath day. Не трябваше ли да бъде развързана от тази връзка в съботен ден? This woman is Abraham's seed, he say. Тази жена е Авраамово семе, казва Исус. So she shouldn't be sick. Тя не би трябвало да е болна. And just because it's the Sabbath day. И понеже просто е събота, шабат. Why shouldn't this woman have her covenant rights? Защо да не си ги получи и в този ден своите заветни права? How many of you agree with Jesus? Колко от вас биха били съгласни с Исус? So, lack of knowledge was one of the reasons. Така че липса на знание е една причина. The attack of Satan is a reason. Атаката на дявола е друга причина. Turn to Philippians chapter 4. Нека да обърнем на Филипяни 4. Let me give you a third reason. Нека да ви дам трета причина. Of course, I could elaborate for an hour on each one of these points. Разбира се, аз мога да стоя и да ви получавам по един час на всяка отделна причина. But I'm going to somewhere else. Но искам да отида и до други места. Now, Philippians chapter 4. Филипяни 4. Praise God. Here's number 3. Ето трета причина за болестите. Failure to release stress, worry, anger and fear. Това е провала да се освободим от стрес, от безпокойство, от твърде загриженост и от гняв. Instead of releasing them, и вместо да ги освободим тези неща, да освободим себе си от нас, от тях, we hold on to them. Ние ги държим. I have physicians in my church. Аз имам лекари в църквата. And there may be one here in this church. Може би тук има също лекари. And they will tell you, и всеки лекар ще ви каже, lots of people in the hospital, че има много хора в болницата because of stress, поради стрес, because of anger, поради гняв, because of worry, поради безпокойство and because of fear. И поради страх. Those spiritual forces, тези духовни сили, will affect your physical body. Ще повлияят на твоето тяло. The Bible said, а Библията казва, in Philippians chapter 4, в Филипяни 4, and verse 6, стих 6, be anxious for nothing, не се безпокойте за нищо, but in everything by prayer and supplication with thanksgiving. Но във всяко нещо с молитва и молба изказвайте прошенията си на Бога с благодарение. Let your request be made known unto God. Нека вашите прошения да бъдат явни пред Бога. And the peace of God. И Божият мир will guard your heart and mind through Christ Jesus. Ще пази сърцата ви и мислите ви в Христос Исус. Peace is a blessing from God. Мир е благословение от Бог. Jesus came to give you peace. Исус дойде да ти даде мир. In fact, in Isaiah 53, на практика в Исаия 53, it said that Jesus bore the chastisement of our peace. Се казва, че Исус Христос изработи нашия мир. The word chastisement in the Hebrew means the restraining of our shalom. Чрез наказанието, което понесе върху себе си, мир на еврит е шалом. Shalom means wholeness. И шалом означава цялостност. With no worries. Без безпокойство. Nothing missing, nothing broken. Без липси, без недостатъци. The restraining of our peace. И този мир, Jesus bore that too. Исус, това, което го предпазваше и пречеше да дойде, Исус го понесе. God is interested in your body being well. И Бог беше загрижен твоето тяло да е добре. And your emotions being well. Твоите емоции да са добре. And your mind being твоя well. Ум да е добре. Oh, hallelujah. Hallelujah за това. Cause peace is a blessing from God. И мира, Божието благословение, снабдява всичко това. Нека три алилуя да дадем. Hallelujah. Give me three praise the Lord. Нека да дадем три слава на Господа. Слава на Господа. Слава на Боса. Слава на Господа. Give me three thank you Jesus. Нека да кажем три благодаря ти Исус. Благодаря ти Исус. Благодаря ти Исус. Благодаря ти Исус. We have seen in these verses. Ние ги виждаме тези неща в тези стихове. Already God's will. Божията воля изявена. God is not schizophrenic. Бог не е шизофреник. He's not on one hand. Той не прави неща от една страна. Sending Jesus to do all this for you. Изпраща Исус да направи всичко това за теб. And then on the other hand. И от другата страна. Taking sickness and disease. Хваща болести и заболявания и ги сипва върху теб. On you. Върху теб ги слага. Нет. Не, не, не. I've been with some Russians all week, you see, so.
една седмица с руснаците и нет. Preaching to Russians all week. Руският вече почва да свиква с него. Amen. Notice it said that peace of God will keep. That word keep means garrison, guard your heart and mind. Забележете какво е свойството на Божия мир. Да пази сърцата ви и мислите ви. Да пази означава стража. So you have peace in the body. Имаш мир в тялото. Peace in the mind. Ти мир в ума. And if you're born again, и ако си новороден, you already have peace in the spirit. Ти вече имаш мира в духа си. Any man is in Christ. Всеки, който е в Христос, is a new creation. Е ново създание. The old things are passed away. Всичко старо е минало. All the old things are gone. Всички стари неща са минало. The fresh and new has come. Новото и свежото е реалност днес. О, Шанда Макаха, о, Рамба Сакахая. Алелуя. So failure to act on the word of God. Така че провала да действаш и да стоиш на Божието слово is another reason why people get sick. Е друга причина, поради която хората се разболяват. Let me give you a fourth one. Нека да ви дам четвърта. Turn to 1 Corinthians chapter 3. Първо Коринтяни 3. Glory to God. Слава на Бога. That sounds close to Slava Bogu. It's Slava what? Yeah, Slava Bogu is also in the okay. Slava na Boga. Okay, yeah. Slava la Boga. We can do Slava Bogu tonight. Yeah, amen. Yeah, all right. Praise God. Amen. Here's item number 4. Ето номер 4. Poor care of your temple. Павел губеше грижа за твоя храм. What temple? Кой храм? Your body. Твоето тяло. 1 Corinthians chapter 6 says, Първо Коринтяни, глава 6 казва, we're going to read 3 in a minute. Ние ще четем 3 след малко, says, но глава 6 преди това казва, да ви кажа, said, to honor the Lord with your body. Да почетем Господа със своите тела. It said, glorify God with your body. Казва се, прослави Бога със своето тяло. And your spirit, which are God's. И със своя дух, чието са Божии. The Bible said that your body is the temple of the Holy Ghost. Библията казва, че твоето тяло също е Божие, храм на Святия Дух, и казва, that it is not your own. Че твоето тяло не е твоя собственост. That it was bought with a price. Че то беше купено с цена. And guess what price that was? И разберете каква беше цената, която Христос плати. The blood of Jesus. Кръвта на Исус. Now you need to understand some things about the Bible. Нека да разберем определени неща за Библията. You have to take all of the Bible. Трябва да вземете цялата Библия. Not just a part of the Bible. Не като част от Библията. When you go back to Genesis chapter 1, когато се върнете в началото на Битие, глава 1. And you read when God made man, и прочетете как Бог направи човека. God said to man, ще видите Бог каза на човека. Be fruitful and multiply. Плоди се и се размножавай. Replenish the earth. И завладей земята, напълни земята. But then read a couple more verses down. И след това, ако четем малко по-надолу, and God said, I have given you every herb-bearing seed. Бог каза, аз съм ти дал всяка семеносна трева или растение. He said, for you it shall be for food. Да ти бъде храна. On the third day of creation, на третия ден на творението, which is the day God created the landmass and he called it the earth, когато Бог създаде масата, земната маса, я нарече земя, he said he put the seed on the earth and everything in it to reproduce from the seed. И Бог тогава заложи в земята семе и каза, от семето, от семената всичко ще се възпроизвежда на тая земя. We know how Adam and Eve messed up. Ние знаеме, Адам и Ева оплескаха нещата. And we know eventually the earth was filled with violence. И поради това земята се напълни с насилие. In Genesis chapter 6, в Битие глава 6, said the thoughts of every man's heart was only evil continually. Се казва, че мислите на човеците по това време бяха постоянно зли. It said it repented God that he even made man. И Бог даже стигна до такава степен да се покая, да съжалява, че е създал човека. The New Testament tells us about it this way. А Новия Завет казва така. In Romans 6:23. За същото нещо, Римляни 6 глава. The wages of sin is death. Че заплатата на греха е смърт. All the word of God works. Това е начинът, по който работи Божието слово. So the flood came. Дойде поради това потоп. And then God started all over again.
И след потопа Бог започна нещата наново. С един човек and his family named Noah. И неговото семейство и той човек беше Ной. And God said to Noah, Бог каза на Ной in Genesis 8:22, в Битие Genesis 8:22. As long as the earth is here. Докато земята съществува. Is the earth still here? Земята все още тук ли? Seed time harvest shall not cease. Няма да спре процеса на семе, жетва, сезони. The apostle Paul says the same thing in the New Testament. Апостол Павел казва същото нещо в Новия Завет. He said in Galatians chapter 6. В Галатяни 6. As a man sows, това което сее човек, he shall also reap. Същото ще жене. He that sows to his flesh shall reap ruin. Този, който сее за плата, ще жене тление. А този, който сее за духа, ще жене вечен живот. Remember, man is a tripart being. Помнете, човек е триединен. Spirit, soul, and body. С три части, дух, душа и тяло. Amen. Amen. So what I just quoted you those verses. Тези всички стихове, които ви цитирам сега, are called laws. Се наричат закони. Those are biblical laws. Това са библейски закони. Those biblical laws work. Тези библейски закони работят винаги. You are a result of biblical law. Всеки един от вас, ти си резултат на библейски закон. Your father carried you as a seed in his body. Твоя баща носеше семе в тялото си. Time went by, 9 months. Минава 9 месеца след това. And poof, there was a harvest. Посяно в твоята майка, ето е жетвата самия ти. And here you are in all your glory. Ето те в цялата си слава. But that's not just true in financial things. И това не е истина само за финансовите неща. He didn't say that was just a financial thing. Не се казва семе жетва само за финанси. It's true in everything. Този закон е истина във всички области на живота. If you sow love, you get love. Ако сееш любов, женеш любов. If you sow hate, you get hate. Ако сееш омраза, женеш омраза. And so on and so on. И така и така. So when you read in the Bible, така че когато четем в Библията, when it says, там където се казва, God did something, Бог направи нещо, what is referring to is, това за което става въпрос, the law. Е, че законът е подействал. I mean, understand what I'm saying. Колко от вас разбират за какво говоря? Amen. Амин. Praise God. Слава на Бога. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Now, let's read 1 Corinthians chapter 3. Нека да четем 1 Коринтяни глава 3. Let's read that verse 16. Стих 16. Know ye not that ye are the temple of God? Не знаете ли, че сте храм на Бога? And that the Spirit of God dwelleth in you. И че Божия дух живее в вас. If any man defiles, that the word defile means destroys. Ако някой оскверни, тази дума осквернил означава, ако някой руши. If any man destroys the temple of God. Ако някой руши Божия храм. Him shall God destroy. Бог него ще разруши. For the temple of God is holy, which temple you are. Защото Божия храм е свят, а този храм сте вие. Now number 4 is poor care of the temple. Номер 4 причина е недостатъчна грижа за храма. We've already found from the word. Ние вече открихме от Божието слово. Hallelujah. Hallelujah. We've already found from the word of God. Вече открихме от Божието слово. What the will of God is. Каква е Божията воля, нали? We've already also found from the word. Ние също открихме Божието слово. Now about the law of God. За Божия закон. It's been in operation since God created the earth. И този закон на сеене и женене е в действие откакто Бог създаде земята. Reconfirmed since Noah. И отново потвърден по времето на Ной. And we read that your body is God's, not yours. И прочетахме, че твоето тяло е Божие, не твое. And that it is his temple. Неговия храм. It doesn't belong to you. Не принадлежи на теб. It belongs to him. Принадлежи на него. However, your body is a machine. Твоето тяло е като машина. If you don't care for the machine, ако ти не се грижиш за машината, and put the right fuel in the machine, за двигателя, ако не слагаш правилното гориво, it will in time malfunction.
не след дълго ще започне да има проблеми с работата. And you're gonna say, why did God let this happen? И тогава си казваме, ма защо Бог допусна това? It wasn't God that let it happen. Не беше Бог, който го допусна. It was you who did it. Беше ти, който го стори. And it's a sin when you do it. И е грях, когато го правиш съзнанието си. All sin must be repented of. А за всеки грях ние трябва да се покаем. The word repent means more than saying you're sorry. Думичката покаяние е повече от това да кажеш съжалявам. The word repent also means to turn and go in a different direction. Думичката покаяние е да вложиш действие, да се обърнеш и да тръгнеш в обратната посока. Today information about proper care of the body is readily available. Днес за това как да се грижим по правилния начин за своите тела има навсякъде и по много-много начини. It is everywhere. Навсякъде може да откриете информация. Everywhere. Буквално навсякъде. Hallelujah. Hallelujah за това. Hallelujah. Hallelujah. Let me give an analogy of this. Нека да ви дам един аналог. I own an American car called a Corvette. Аз имам една американска кола, която се казва Корвет. Fast car. Бърза кола. Boom! Yeah. Well, you know, the guys at the church. И хората в църквата. When I drive up to the church. Особено мъжете, когато идвам на църква. Church, I take my car. Особено някои мъже вземат моята кола. And if it needs some gas, they'll put some gas in it. И ако има нужда от бензин, слагат бензин. My particular car. Но моята конкретна кола only takes the highest grade. Може да върви само с най-високия градус или стандарт бензин. In America they call it premium. В Америка се нарича премиум. Amen. See? And so one of the new guys и един от новите хора took my car to the gas station. Закарал колата на бензиностанцията. Put the wrong kind of fuel in it. Сложил грешното гориво вътре. Even though right there at the gas cap. И въпреки че там на капачката на резервоара in huge white letters. С големи светещи букви пише бели. It says. Казва: Do not put anything except premium. В тази кола не налива и нищо друго освен премиум. He puts it in there. Вкарва нещо друго. Of course I don't know this. Не знам за това. Service is over. Службата I свършва. Get in my car. Влизам си в колата. I'm headed home. Тръгвам за вкъщи. What? Какво става? It damaged my car. Повреди колата ми това гориво. I had to pay $1,600. Трябваше because да of the damage it did to my engine. $1,600 за повредата в двигателя. Your body is an engine. Твоето тяло е също като двигател. And it was made not to accept just any fuel. И твоето тяло е така направено, че не може да приема каквото и да е гориво. And ignorance и невежеството, незнанието не е извинение. Oh, I need three amens. О, няма амин тук, обаче имам нужда от три. Амен. If you can't say amen, then say help me Jesus. Ако не можеш да кажеш амин на това, не викай после помогни ми Исусе. So if you don't care for this house. Така че ако не се грижиш за този дом, it's going to break down. Ще се счупи. Last Wednesday night at my church. Нещо ще се развали. Миналата седмица в църква. No, it was Sunday before last. Беше по-миналата неделя всъщност. I had a woman came up at the church. Дойде една жена след богослужението. We have a stripe in our carpet like this one. Имаме една линия молитвена в нашата църква като тази, но по-голям цвят, голяма. And people at the end of service, they'll come up and talk to me. И хората след богослужението могат да дойдат напред, да говорят с мене и искат да се видят и те чакат на редица. So a woman came up to me. Една жена дойде. And she said. И каза. They call me bishop. Те ме наричат бишоп, епископ. I mean, she told me about her physical problem. Каза ми за своите физически проблеми. She was on five types of medication. Тя била на пет много силни лекарства. And she wanted to get off this medication. Иска да се отърве от тях. But she couldn't. Но не може. And she wanted me to pray for her. Иска да се моля за нея. And the Holy Ghost said to me. И Святия Дух ми каза. The medication she doesn't need.
Тя няма нужда от тези лекарства. Нейният проблем не е с това, което докторът е казал. Но проблема е в храната, която еде. She went back. Тя се върна. She got rid of medication. И спря лекарствата. She ate the food. Яла храната, she was supposed to. Която трябвало да яде. Took out the stuff she wasn't supposed to. И махнала нещата, които не трябва да яде. Came back the next week. Дошла следващата седмица и само за една седмица всеки симптом се бил махнал и тя не се чувствала толкова добре от години. Нейното тяло приело премиум. Нейното тяло било за премиум, а тя слагала в него разни други кофти неща. This body, like all engines, това тяло, като всички други машини, Corvette, двигатели, ако както за корвета стана въпрос, или моя мотор. Аз карам мотор, харесвам. Yeah. Amen, glory to God. I love my bike. Харесвам си мотора. But if you let an engine just sit there for years, но ако ти оставиш един двигател просто да си седи и така за години, you don't run it, и ти не го включваш, не го употребяваш, не го задвижваш. Какво става с това? Спира да работи. Какво правим с нашите тела? Ние някой път качваме краката на масата, вземаме една кутия сладолед. Watch television. Оха, гледаме телевизия, ламуцаме. And we know. И знаем, that what we are doing, че това, което правим, is killing our body. Това на практика убива тялото ни. Oh, but bishop. The Bible says you can do all things in moderation. Библията казва, че Бог God what? In moderation. You can do all things in moderation. Всички неща са позволени така, как се казва, в средно ниво, по-малко. Half a pint is not moderation. is not moderation. Да. Да имаш... What was that? Да е ice cream. Yeah. То е сладолет или цялата тая купа, която едеш, не е просто умерена. And things we like, и нещата, които ние харесваме, we tend to eat them over and over and over again. Ние ги ядем отново и отново. That's not moderation. Това не е умерено. It's always real quiet about this part of the sermon. Искам да ви кажа, че навсякъде в тая част на проповета, навсякъде е тихо. People will be looking at me with daggers. В тая част на проповета хората започват да ме гледат. Leave my ice cream alone! Я си ми остави сладоледа! But it's why people get sick. Но това е една причина, също за която хората се разболяват. Аз не говоря срещу сладоледа. I'm talking about taking care of God's house. Аз говоря за това да се грижиш за Божия дом. So that he can use you to the fullest to live 120 years. За да може Бог да те употребява в пълнота до твоите 120 години. Knowingly destroying your body. Ако ти съзнателно разрушаваш тялото си, защото тая храна ти харесва, lazy, или защото си мързелив, това е грях. And has to be repented of. И трябва човек да се покая от греха. Окей. Окей, аха. They're about to run me out of town, pastor. Oh. All right, so reason number one. Номер едно причина. Lack of knowledge. Липса на знание. Number two. Номер две. Attack of the enemy. Атака на врага. Number three. Номер три. Failure to release stress. Провал в това да се освободим от стреса. Number four. Poor care of the temple. Номер четири. Недостатъчна грижа за тялото, за храма. Turn to St. John chapter 5. Нека да обърнем на Евангелието на Свети Йоан, глава 5. Then you can breathe again. Евангелие на Йоан, глава 5. Ooh, it's quiet in here. Oh, тихичко стана тук. Oh.
You found John chapter 5? Глава 5, намерихте ли го, Йоан глава 5? Jesus finds a man. Исус открива един човек. Who's been sick for 38 years. Който е болен 38 години. We begin reading here. Започваме да четем. Verse 6. Стих 6. When Jesus saw the man, Исус като видя, he knew he had been here a long time. Човека да лежи, той узна, че е от дълго време. He asked the question, will you be made whole? Question mark. И след това Исус го попита: "Искаш ли да оздравееш?" Въпросителен. The man began to tell his story. Болният започна да му разказва своята история. Jesus interrupts him and says, "Rise, take up your bed and walk." Исус го прекъсва и казва: "Стани, вдигни постелката си и ходи." Immediately the man's healed. Веднага човекът е изцелен. Jesus finds the man later on, because Jesus leaves the man at that point. В този момент Исус оставя човека, но по-късно го вижда отново. Finds the man later. По-късно намира този човек. And verse 14. В стих 14. Afterward, Jesus finds him in the temple. След като Исус откри този същия човек в храма, and saith unto him, му каза: "Behold, you are made whole." Ето, ти си здрав. Sin no more, lest a worse thing come upon thee. Не съгрешавай вече, за да не те сполети нещо по-лошо. You know why God wants to live holy? Знаете ли защо Бог желае ние да живеем свят живот? Because sin will kill you. Защото греха убива. God loves you. А Бог те обича. He's just our heavenly father. Той е нашия небесен баща. I have three children. Аз имам три деца. And six grandchildren. И шест внука. Anybody else here a parent? Има ли други родители? Тук други бащи? Yeah, right. Да, да. You told your children. Ти казваш на твоите деца. Don't do this. Не прави това. Because you knew. Защото знаеш. The outcome would be bad. Че ако те го правят, ще има лош резултат. Your children thought. Твоите деца обаче си мислят, че ти си гаден, ти си старомоден, ама ти знаеш, че причината, поради която им го казваш, защото ще се наранят. Бог ни говори срещу греха is not because God's against fun, е не защото Бог е срещу веселбата, because some sin can have an element of fun in it. Защото някои грехове имат елементи на весело. God's against sin, because it will kill you. Но Бог е срещу греха, защото греха убива. And he loves you. А Той те обича. So another reason why people get sick is because they live in sin. Друга причина, поради която хората са болни, с други думи, е поради това, че живеят в грях. I did not say, аз не казах, everyone who is sick, че кой, всеки, който е болен, is because they're sin. Е поради това, че са грешни. I did not say that. Аз не съм казал това. Капиш? На италиански. Number six. Номер 2. Номер 6, извинявайте. Amen. Turn to Mark chapter 6. Глава Марк, 6-та глава. Халелуя. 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 Amen. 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 You still mad at me, huh? А, някой е досан ли са ми? From talking about your body, huh? Че ви говоря за вашите тела? Still mad at me? Още ли сте ми ядосани? The Bible said you got to forgive me. Библията казва, трябва да ми прощавате. The Bible said you got to love me anyway. Трябва да ме обичате така или иначе. But you know why I told you that? Но знаете ли защо ви казах това? Because I love you. Защото както Бог и аз ви обичам. Амен. Амен. Because I have been there. Защото аз съм бил през това, минал съм през това. Than I am now. И аз съм по-голям сега и повече знам от преди. I started having problems in my body. Аз започнах да имам проблеми с моето тяло. I'm a faith man. И аз съм човек на вяра. You guys know that. Вие знаете това. So I'm using my faith. И употребявам своята вяра. Nothing happened. Обаче няма резултат. What? Какво? I'm using my faith, nothing happened. Употребявам вярата си, пак няма нищо. So I went to prayer one day, влязох в молитва един ден me, и Господ ми каза: "You're sinning against your body." Ти съгрешаваш срещу тялото си. Oh. What does that? Какво означава това? Hmm? Well, тогава Господ ми показа. And I told you. И аз ви го казах. Now God got on my case. Бог се загрижи за мен в моя случай. And by the way, I got instantly healed. И трябва да ви кажа, че когато се поправих, моментално бях изцелен. God got on my case.
Бог се погрижи за моя случай. So I get on your case. Така че аз сега се грижа за вас. Hallelujah. Thank you, Bishop. Number 6. Номер 6. Mark chapter 6. Марк глава 6, извинявайте. We're talking about Jesus. Говорим за Исус. Jesus is here. Исус е тук. In verse 4. Стих 4. Jesus says to them. Исус им казва: A prophet is not without honor but in his own country. Никой пророк не е без почет освен в своята родина. And among his own kinfolk. Между своите сродници. And with his own family. И своя дом, семейство. Now watch verse 5. Гледайте сега стих 5. Jesus could there do no mighty work. И не можеше да извърши там никакво велико дело. Except he laid his hands upon a few sick people. Освен когато положи ръце на неколцина болни and healed them. И ги изцели. And he marveled. И той се чудеше because of their unbelief. На тяхното неверие. The Bible didn't say that Jesus would not heal them. Библията не казва, че Исус не би ги изцелил. It said that Jesus could not heal them. Казва се, че Исус не можа да ги изцели. Because of their unbelief. Поради тяхното неверие. Failure to receive by faith. Провала да приемеш чрез вяра is one reason why people are sick. Е също причина за това хората да са болни. Now, everybody, сега всички, shake it out now. Ай се, отърсете се от това. Come on, come on, come on. Хайде, хайде. Отърсете се от всичко това. Станете за малко, станете за малко. И аз станете. Алелуя. Алелуя. Come on. Хайде, хора. Хайде малко. Отърсваме се. Освежаваме. Алелуя. Amen. Now sit down. Амин. Сядайте сега. Now I want to tell you. Сега сме готови. Искам да ви кажа. How to get healed and stay there. Как да бъдеш изцелен и как да останеш здрав. But I needed you to understand. Но исках да имаш разбирането. How you got where you got. Как си влязъл в това, което си. Amen. I have laid hands on tens of thousands of people. Аз съм полагал ръце на десетки хиляди хора. And according to them, tens of thousands of people have been healed. И според тях десетки хиляди са били изцелени. But some of them it comes back on them. Но някои от тях идват обратно. Why? Защо? Because they repeat the behavior that caused it in the first place. Защото не са променили, а са постоянствали, повторили са начина на живот или това, в което са съгрешили. The Lord's dealing with me just to share one more thing with this before I get into the. Господ иска да споделя още нещо преди да вляза в новите точки. Имаше една жена в нашата църква, тя беше рак четвърта степен. I laid hands on her and she was instantly healed. Положих ръце на нея, беше моментално изцелена. She went back to the doctors. Отиде при докторите. Got all the physical tests. Всичките тестове бяха got направени. Got all the proof. Всичките доказателства. All cancer gone. Gone. Рака го няма. Напълно. But then the Lord told me to tell her. И Господ ми каза да й кажа. You now must change. Сега трябва да промениш. If you don't change, it will come back on you. Своето поведение, ако не се промениш, това ще се върне. And she laughed at me. А тя ми се смееше. Huh, no. А, не, не, не. I buried her later, a year later. По-късно, една година по-късно я погребах. Do I have your attention? Сега имам ли вашето внимание? Mark chapter 6. Марк 6 глава. Failure to receive by faith. Провала да приемаме чрез вяра. Now, there are five elements to faith. А сега влизаме в пет елемента на вяра. Everybody say this with me. Нека всеки един да каже с мен. There are five elements to faith. Има пет елемента вяра. Here are the five elements to faith. Ето ги петте елемента на вяра. Romans 10:17. Римляни 10:17. Faith comes by hearing and hearing by the word of God. Вярата идва от слушане, от слушане на Божието слово. It did not say faith came by having heard the word of God. Не се казва, че вярата идва от това, че си чул Божието слово. It says faith comes by consistently hearing it again and again and again and again and again and again. Не че си го чул някога или веднъж, но вярата идва когато от чуване на Божието слово, чуване, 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 постоянно, ежедневно, всеки ден чуване. And there are many ways you can do that.
Много начини има как да го направиш. Ти можеш да го направиш, да чуваш Божието Слово, когато ти го говориш. Ти можеш да чуваш Божието Слово, когато го пееш. Може много начини да направиш да чуваш Божието Слово. So, element number one, however, така че, is hearing the word. Номер едно за елемента на вяра element number two е слушане, чуване на Божието Слово. Is receiving the word. Номер две елемент е да приемеш Словото. You can hear the word, защото можеш да чуеш Словото and decide, nah, и да кажеш, не, не, аз не приемам това. You can turn it away. Може да се обърнеш обратно. So hearing, но чуване, слушане, receiving, след това приемане the third element of faith, и трети елемент на вяра is believing, е вярване. That requires a decision. Което определено е решение. You heard the word about Jesus. Ти знаеш за Исус. You didn't close it down. Чул си за Исус и ти не си го... You decided to receive the word. Ти не си казал не, решил си да приемеш Словото. Then you decided to believe the word. И след това номер три решаваш да го вярваш. And then you did the next thing in Romans 10:9. И след това правиш следващото нещо от Римляни 10:9. You spoke the word. Ти говориш. That if thou shalt confess with thy mouth, ако изповядаш с устата си, the Lord Jesus, Господ Исус, amen, amen. So you believed in your heart, вярваш сърцето, confessed it with your mouth, изповядваш, говориш с устата, the miracle happened. Бам! Чудото. The greatest miracle of all. Се случва най-великото чудо на всички чудеса. You were reborn. Ти си новороден. Faith came when you heard the word. Вярата идва, когато чуваш Словото, слушаш Словото, приемаш Словото. Praise God, you believe the word. Вярваш, доверяваш се на Словото. You spoke the word. Говориш Словото. Element number five. И елемент пет. You acted on the word. Ти действаш върху Словото. So there are five elements to faith. Така че има пет елемента на вярата. Hearing. Слушане. Receiving. Приемане. Believing. Вярване. Speaking. Говорене. Acting. Действие. Somebody tell me the five elements. Някой да ми каже петте елемента сега. Амен! Халелуя! Халелуя! You are now in position. Сега вече сте в позиция to receive healing. Да приемете изцеление. And keep it. И да го задържите. Glory to God. Слава на Бога. So for the next 10-15 minutes, така че след следващите 10-15 минути, I'm going to show you elements, аз ще ви покажа елементи, and show you people who did these things, и ще ви покажа хора, които изпълниха точно това, and released the healing power of God, и освободиха Божията изцелителна сила. But they all had a covenant, всички те имаха завет, and they were still sick. И въпреки завета бяха болни. And you have a covenant. Ти също имаш завет. And can still be sick. Може да си болен въпреки това. Галатяни глава 3 казва in verse 29, в стих 29 if you be Christ, ако си в Христос, anybody here belong to Christ? Има ли някой тук, който принадлежи then на Христос? Are you Abraham's seed, тогава ти си Авраамово семе and heirs according to the promise. И наследник според обещанието. The same covenant, същия завет still in effect, е в действие и днес. Works for you. И той работи и за теб. You have a covenant of health, имаш завет на здраве. But if you don't apply faith to it, но ако не приложиш вяра към този завет, you can still be sick. Може да останеш болен. All right, praise God. Okay. Anybody wants to hear this? Разбрахте. Искате ли да чуете това сега? I don't believe you. You're not showing me. А, не ви вярвам. Много слабо го изразявате. Искате ли да чуете следващото? Hallelujah. All right, I will. Mark chapter 5. Mark 5. Verse 22. Стих 22. Praise God. Слава на Бога. And behold, there come up one of the rulers of the synagogue, Jairus by name. И дойде един от началниците на синагогата на име Яир. When he saw Jesus, he fell at his feet. И като видя Исус, падна пред нозете му. And he said to Jesus. И много му се молеше. Listen to his words. Чуйте думите му. My little daughter lies at the point of death. Малката ми дъщеря е на умиране. I pray thee, come lay your hands on her. Моля те да дойдеш и да положиш ръце на нея. That she may be healed. За да оздравее. And she shall live. И ще живее. Wow. Wow. This is a ruler of the synagogue. Това е началник на синагогата.
He's not supposed to come to Jesus. Той идва да говори с Исус. He's going crosswise to everything he's been taught and what he thinks. Той трябва да пресече всякакви линии или задръжки, на които е бил учен. But somewhere he heard somebody tell him about Jesus. И свикнал с тях, но някъде там той чу за Исус. He didn't close his mind to it. И той не затвори ума си за него. He kept listening. Той продължи да слуша. And then he made a decision to believe. И взе решение да вярва. That decision to believe. Това решение да вярва. Put action to his feet. Му помогна да направи действие. And he went and found Jesus. И той тръгна да намери Исус. And then he opened his mouth. И след това отвори даже устата си. And he said, if you lay your hands on my daughter. И започна да говори, ако ти положиш ръце на дъщеря ми. Even though she could die any second. Даже тя да е на умиране всяка секунда. If you lay your hands on her, she'll live. Ако ти положиш ръце на нея, тя ще живее. Wow. Wow. Oh, wow. And Jesus said, let's go. Исус каза, айде давай. They started heading down to a Jairus' Тръгваме. House. Тръгват към къщата на Яир. On the way there. Обаче по пътя там. They get stopped by a crazy woman. Спира ги една направо луда жена. Let's read about this crazy woman. Нека да четем за тая луда verse 25. Жена. Стих 25. And a certain woman. И една жена, which had an issue of blood 12 years. Която беше имала кръвотечение 12 години. Ow. Oh. Ladies. Дами. Not 12 days. Не 12 дни. Not 12 months. Не 12 месеца. 12 years. 12 години. In fact, the Bible called this torture. Библията нарича това буквално мъчение. So much so. Тя беше толкова измъчена от това. She went to every doctor she could find. Тя отиде при всеки доктор, който можеше да намери. Until she spent every single piece of money she had. Докато похарчи абсолютно всички пари, които имаше. She was that tortured. Тя беше направо до смърт измъчена. So now not only is she sick. И сега вече не само е болна, she's also broke. Но е напълно бедна. Both are a curse. Две проклятия в действие. But then know what it said. И нека да видим какво казва след това. When she heard of Jesus. Когато тя чу за Исус. Hearing. 27 стих. She came in the press behind and touched his garment. Тогава тя се промъкна сред навалицата отзад и се допря до дрехите му. For she said. Защото си казваше. There was action there. Имаше действие. There was words there. Имаше думи, изговорени. If you read the Greek. Ако четете гръцкия, she repeatedly said, ще видите, че тя постоянно си казваше. В момента, в който го докосна, ще се изцеля. В момента, в който го докосна, ще оздравея. В момента, в който го докосна, аз ще бъда здрава. В момента, в който го докосна, всичко ще бъде наред. And you know why she believed? Знаете ли защо вярваше? She had the word on it. Защото тя беше чула. Malachi 4, имаше стих за това обещание. Малахия глава 4 се казва, че когато Месия помазаника дойде, there will be healing in his wings. Ще има изцеление в крилата си. The Hebrew word kanaf. И еврейската дума канаф, which means in the border of his prayer shawl, означава това е края на неговия молитвен шал или на неговата дреха. She had been hearing all her life. Тя през цялото време е чула, the Messiah shows up, че когато Месия дойде, there will be healing power in his clothes. Ще има изцелително помазание в края ръбовете на дрехите му. She heard of Jesus. Тя беше чула за Исус. She received. Тя прие. She believed. Тя повярва. She said. Тя каза. She acted. Тя подейства. And when she got there, и когато стигна до там, now she had to fight through a massive crowd. Трябваше да се пробие път през голяма навалица. How weak do you think this woman is after 12 years? Мислите ли си, че тая жена беше много силна след 12 години кръвотечение? Extraordinarily weak. Не, напълно слаба. She didn't let that stop her. Обаче тя не позволи слабостта да я спре. You have to have some determination. Трябва да имаш твърдо решение за нещо. I will live and not die. Решителност. Аз няма да умра. Аз ще живея. Няма да умра. Ще живея. The enemy is not going to defeat me here. Дявола няма да ме победи тук и с тая болест. Amen. Amen. When she gets to the front of the crowd. Когато отива пред тълпата. Oh no. О, Боже. Jairus is there. Яир е там. I'm sure she heard when she was in the crowd.
Аз съм сигурен, че тя чу, че той че в тълпата чу, те отиват към къщата на Иир. Исус отива там да изцели дъщеричката на човека. Иир е началник, той е лидер на синагогата. А тя в нейното състояние се счита за нечиста. She could be stoned for being in this crowd. Може да бъде убита с камъни в тая тълпа, поради това, че е сред тълпата. Now she gotta make a decision. Сега вече трябва да вземе и друго решение. I've come all this way. Аз дойдох до тук. This sickness is killing me anyway. Тая болест ме убива така или иначе. If I'ma die, I'ma die healed first. Ако аз умирам, ще умра изцелена първо. Ето го решителността. Ето е решителността. So what does the rest of it say? Какво казва останалата част? Can you hold my Bible for a second? Може ли да ме държи Библията, благодаря? Snuck up behind them. Тя се промъкна между тях. Read the story at home. Четем, нека прочетете вкъщи тази история. Snuck up behind them. Тя се промъкна зад него. And touched his garment. И се хвана за края на дрехата. Just like Malachi said. Точно както Малахия казва. Instantly. Моментално. Healing power came in her body. Изцелителна сила влезе в тялото. Jesus. He said, "Whoa." И това спря Исус, той казва: "Who touched me?" Кой ме докосна? Somebody touched me. Някой ме докосна. Peter said, "What do you mean who touched you?" Петър вика, какво го разправяш, бе, човече? Everybody's touching you. Всички се натискат да докосват до Пирата. Amen. He said, "No." Той каза: "Не." Power went out of me. Сила излезе от мен. The next verse said. Следващия стих казва. He turned around and looked. Обърна се и се огледа. The woman is busted, we say in America. И в Америка ние казваме, тая жена направо е на на пожара. The woman fearing and trembling. Тая жена, какво ще се случи сега, майко мила? Yeah. Тя трепери. That's Jairus. Там е Иир. And she don't know that she made Jesus mad too. И не само Иир, ме сега и Исус е ядосан. She's fearing and trembling. Тя сигурно трепери от страх. Fell down before him. И се казва, че падна пред него. And told him the whole testimony. И му каза цялото свидетелство. 12 years ago. Преди 12 години. This came on me. Това дойде върху мен. I lost all my money. Аз загубих всичките си пари. Моя мъж ме изостави. All the other stuff that came with that curse. И всичките други неща, които се случиха, става проклятие. Now, if you're Jairus, ако ти си Яир, didn't you tell Jesus my daughter could die any minute? Няма ли да кажеш на Исус, дъщеря ми ще умре след минута? А ето тук ти се занимаваш с някаква жена, дето въобще не се очаква да е тук. Stop the caravan. Която спря тълпата. My daughter could die any second. И, а дъщеря ми може да умре. And Jesus turns to the woman in verse 34. И Исус се обръща към жената в стих 34. And says, daughter. И казва, дъще. Daughter. Дъще. Covenant. Girl, ти си заветно момиче. Thy faith has made you whole. Твоята вяра те изцели. He didn't say thy faith has healed you. Той не каза healed you. He didn't say thy faith has healed you. Той не каза твоята вяра те изцели. He said thy faith has made you whole. Но в буквалния превод се казва твоята вяра те направи цяла. Because sickness was not her only problem. Те възстанови. The woman's also broke. Това, което беше разрушено и тя беше също бедна. И не знаем освен болест и бедност и какви други неприятни неща и се бяха случили. Because of this sickness and disease. Поради тая болест и заболяване. And Jesus said, your faith has made you whole. Исус каза, твоята вяра те възстанови. Go in shalom. Отиди си в мир. Nothing missing. Нищо да не ти липсва. Nothing broken. Нищо. And be whole of your plague. Всичко да си е на мястото. Not only did she get her health back, и това означава, че тя не she само got her придоби money back. Своето здраве, she probably got her пари, husband back. Вероятно, she got her children back. Нейните whatever she lost, she got back. Всичко, което беше загубено, беше възстановено. And what did it? Кое го стори това? What released the power? Кое освободи силата на Бог? The power was already there. Защото силата си беше там през цялото but време. But it was dormant. Но беше. Lots of people were touching him. Много хора се допираха до Исус. But nothing was happening. Но нищо не се случваше. Until somebody showed up with faith. Някой дойде с вяра. And touched him with faith. Докосна го с вяра. And power took care of the problem. И сила излезе. Hallelujah. Hallelujah.
You don't have to wait on God to do anything. Не трябва да чакаш Бог да направи нещо. There's enough power in this room now. Има достатъчно сила в тая стая, we don't have to тая зала сега. God to send the power. Няма нужда да чакаш Бог да праща някаква сила. He said the power's already here. Той казва, силата е тук. Not only is it here, не е само тук, it's on the inside of you. Но е вътре в теб. Greater is he that's in you. По-велик е той, който е в теб, от той, който е в света. Hallelujah. Hallelujah. Inside you, вътре в теб, is healing power. Има изцелителна сила. Power. Това е силата, to heal your mind, която изцелява умите, изцелява сърцето ти, изцелява душата ти, изцелява нозете ти, колената ти, ръцете ти. Слава на Бога! But that's not the end of the story. Но това не е края на случката. While this woman is celebrating, докато тая жена празнува, they run up to Jairus. Отиват при Иир. Too late. Твърде закъсня. Your daughter died. Твърде късно, дъщеря ти умря. Whoa. I have two daughters. Имам две дъщери. And three granddaughters. И три внучки. I love my daughters. Обичам дъщерите си. And I love my granddaughters. И обичам момичетата, внучките. Now, one of my granddaughters is the same age as this woman. This girl. Една от моите внучки е на същата възраст, каквато беше дъщеричката на Иир, на 12 години. She calls me papa. Тя ми вика, папа! When I see her coming. Която е вида да идва към мене. Толкова е красива за мен. She hugged me, papa. Гушка ме, папа, 12 годишна. She died, ако тя умре, and I have the remedy with me, и аз съм имал възможността да й помогна с мен, the only reason she died, и единствената причина, поради която умряла, is because this crazy woman, е поради това, че тая луда жена, която въобще не трябва да бъде тук на това място, спря целият поход от хората. И когато четете внимателно тая случка от дома, ще видите, че те всъщност физически бяха много близо до къщата на Иир. Каква ще бъде твоята реакция? Аз ще бъда много честен с вас, ако бях аз. I am not going to lie. Няма да лъжа. Алелуя. Алелуя. I would have been very tempted. Ще бъда много изкушен. To knock her down. Направо да я сваля долу. I don't hit women. Аз никога не бих ударил жена. I was raised never to hit a woman. Аз съм възпитан никога да не ударим жена. But in that situation, но в такава ситуация, I probably would have knocked her down. Направо бих я нокаутирал. Anybody else would admit that with me? Някой ще се признае ли с мен това? I have an altar for liars up here. Имам призив за лъжците. You must not love your children as much as I love mine. Едва ли обичате повече децата си от това, което аз обичам моите. Всички обичат своите деца. Всеки обича децата си. Или може би, ако не го правите, вие сте по-добър християнин? What was J.R.'s response? Какъв беше отклика на Иир? Jesus turned to him and said, Исус се обърна към него и му каза, Don't be afraid. Не се страхувай. Keep on believing. Продължавай да вярваш. Believe what? Да вярвам какво? She's dead. Тя е мъртва. What did Jairus say? Какво каза Иир? Right. Nothing. Нищо. He already said what he needed to say. Той беше казал, каквото трябваше да казва. Hands on her. Положи ръце на нея. She shall live. Тя ще живее. Once you have spoken the word of God, веднъж след като си изговорил Божието Слово, once you said it, веднъж след като си го казал, you don't need anymore, нямаш нужда to ask God again. Да питаш или да караш Бог отново да ти за нещо. Просто лягаш си и ставаш, славиш Господа. I said what the word said. Аз казах това, което Словото казва. Лягам, ставам, хваля Господа. Това, което Исус каза,
че Божието Слово е като семе. В Марк 4 глава. Засято в почвата. Ти правиш това с твоята уста. Ти поливаш това семе с хвала и слава за Господа. И през времето, докато това се случва, жетвата идва. Така че Яир си задържа устата затворено. Затворена. Той не се разплака и разрева. Той не направи това, което правеха често Стария Завет, да разкъса дрехите си и да се посипе с пепел. He didn't let go of his faith. Той не напусна вярата си. They get to the house. Отидаха у дома. All these people are wailing and crying. Всички тези хора вече реват, плачат. And Jesus says, жалеят, Исус казва. The girl's not dead, she's just sleeping. Момичето не е мъртво, спи. And they all of a sudden laughed him to scorn. И изведнъж всички започнаха да му се присмиват. So he threw everybody out the house. И той изкара всички от къщата. Just took Peter and John with him. Взе Петър и Йоан със себе си. And the parents. И родителите. And went into where the dead body was. Влезе там, където беше мъртвото тяло. Now, what I'm going to tell you may sound harsh. Това, което ще ви кажа, може да е малко твърдичко. And I'm almost done with the message. И все едно съм малко груб и вече свършвам с посланието си, но преди да го направя. Anybody get anything out of this message? Искам да съм сигурен, че всеки един взема нещо от това послание тая вечер. Тук ли си, вземаш ли го? You ain't convincing me. They're very unconvincing. Няма нужда мен да убеждаваш. They are very unconvincing. I'm a close right here then. Forget it. Много сте неубедителни. Сигурно не искате да го завърша до край. Може да свършим и тук. Много сте неубедителни. Искате ли посланието до край? When I'm going to sound, sounds very harsh. Това, което ще кажа, може да звучи грубо. This happened in real world. Но така е в света. I had a parishioner in the hospital. Аз имах... What was it? Hospital. В болницата. Member in the hospital. Християнин, член на църквата в болницата. Near the point of death. До смърт. All the families in the room. Цялото семейство е в стаята. They are around the bed. Те са там около леглото. And as dumb family members can do. И точно както... Тъпи семейни членове могат да направят. They're already talking about what happens after they die. Те вече говорят около него какво трябва да правят като умре. Just because they think they're in a coma. Просто защото мислят, че понеже е в кома. I've been in the ministry 44 years. Аз съм бил в служение 44 години. Let me tell you what I know. И нека да ви кажа какво зная от това. People can hear you when they're in a coma. Хората могат да те чуват, когато са в кома. В кома. They can hear you. Те могат да те чуват. You think they don't hear you. They hear you. Ти може си мислиш, че не те чуват, ама те чуват. This family's carrying on. I'm coming in there. Аз влизам там, а семейството вече уговаря всичко с погребението. Всички навън, казвам. Искам да бъда сам в стаята. You know, they're everybody's like, who you think you are, you know. И вие знаете, в такъв момент... някой от членовете на семейството, ма кой си ти? Аз казвам, аз съм пастора, навън. They got healed. И той човек беше изцелен. You cannot surround, yourself with people who are full of unbelief. Не позволявай на себе си да бъдеш обкръжен с хора пълни с неверие. It will affect your faith. Това ще афектира, ще повлияе на твоята вяра. It can get you killed. Може даже да те докара до смърт. You cannot afford that. They are not your friend. Защото хора пълни с неверие не са ти приятели. Халелуя! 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 Jesus walks in there. Исус влиза там. Daughter, arise. Дъщерята става. Girl gets up healed. Момичето изцелено, живо. Glory to God. Слава на Бога. You saw all the elements. Всичките пет елемента. Hearing. Слушане. Receiving. Приемане. Believing. Вярване. Speaking. Говорене. Acting. Действие. Those same things will work for you. Същите тези неща ще работят и за теб. Let me give you a little bit of word. Нека да ви дам още слово. Matthew 8:17. Матей 8:17. Himself Jesus. Исус самия той. Took your infirmities. Взе
твоите болести и понесе твоите заболявания. Той отнема болестите от теб. Твоите дни ще бъдат изпълнени с благословение. Thank you, dear Jesus. Благодаря ти, Исус. Healing power. Изцелителна сила. Flows in your body. Да тече в твоето тяло. From the crown of your head. От върха на главата. To the very soles of your feet. До стъпалата. Изправете се с мен сега. Somebody begin praising God. Нека някой да започне да хвали Господа. Дай на Господа хвала. That healing power. Тази изцелителна сила е на твое разположение. Тази изцелителна сила се проявява в твоето тяло сега чрез властта на Исус. Исус е изцелителят. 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 Халелуя! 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 Hallelujah. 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 Praise God. Hallelujah. Praise God. Слава на Бога. Слава на Бога. Now Mark 16 says. Марк 16 казва. That believers shall lay hands on the sick. Че вярващите ще полагат ръце на болните. And they shall recover. И болните ще оздравяват. When it's done in the name of Jesus. Когато е сторено в името на Исус. The Greek word name. Думичката на гръцки за име. Is the word onoma. Е думичката онома. Onoma means authority and character. Онома означава власт и характер. So hands will be laid upon you. Така че когато се полагат ръце на вас. In Jesus authority. В властта на името на Исус. Isn't that what he said in Matthew 28? Ето защо той казва в Матея 28 глава. Алелуя. Исус каза, цялата власт е дадена на мене, на небето и на земята. Така че вие идете. Слава на Бога. Каква е голямата характеристика и характер на Бога? Че Бог е любов. Това не е някаква формула. Jesus is talking about ministry. Исус говори. Glory to God. Това, халелуя. So if you have symptoms of sickness and disease in your body. Ако вие имате симптоми на болести и заболявания във вашето тяло и ако желаете да приемете изцеление във властта на името на Исус, елате напред сега. Наредете се отпред на линия. Исус е изцелителя. Praise God. Слава There's a song that we sing sometime. Има една песен, която пееме някой път. It goes like this. И тя е така. Rise and be healed. Стани и бъди изцелен. In the name of Jesus. В името на Исус. Let faith. Нека вяра. Arise in your heart. Да се издигне в твоето сърце. Rise and be healed. Стани и бъди изцелен. In the name of Jesus. Стани и бъди изцелена в името на Исус. Той ще те очисти. And make you whole. И ще те възстанови цял, напълно, изцели. Малко по-нисък тон. Да. Hold on one more. Rise and be healed. Стани и бъди изцелен. In the name of Jesus. В името на Исус. Let faith arise in your heart. Нека вяра да се издигне в твоето сърце. Стани и бъди изцелен. In the name of Jesus. В името на Исус. He will cleanse you. Той ще те очисти. And make you whole. И ще те възстанови напълно. And this church needs that song. Amen. You ready to receive? Готови ли сте да приемате сега? Lift your hands unto the Lord. Вдигни ръцете си към Господа. Best you can. Колкото можеш. We will lay hands upon you. Ще положим ръце на вас. According to the head of the church. Според the Lord Jesus Christ. Думите на нашия Господ, главата на църквата Исус Христос. The contact of my hand. И контакта на ръката.
manifest God's power in your body. Проявява Божията сила в твоето тяло. Affecting healing and cure in you. Причинява твоето изцеление и възстановяване. And you shall recover. И ти ще бъдеш поправен, възстановен, изцелен в името на Исус. Каква е твоята част? Твоята част е да приемеш, да вярваш, да говориш и да действаш. Да хвалиш Господа, че си приел, това е действие. Така че всеки един, нека за един момент да вдигнем ръце, нека да хвалим Господа предварително. Това е нашето действие на вяра. Благодарим ти, Небесни Отче, за изцелението на всеки болен в името на Исус. Амин. Rise and
Jesus, He will cleanse and make. Нека да хвалим Господа. Нека да хвалим Господа за Неговата изцелителна сила, за изцелението, за божествено здраве. Исус, Ти си изцелителя. Исус, Ти си изцелителя. Ти, Исус, Ти си изцелителя. Алелуя! Нека да вдигнем ръце към небето и нека да му благодарим. Благодарим Ти, Господи! Благодарим Ти! Благодарим Ти! Благодарим Ти с цялото си! С цялото си сърце! С цялото си сърце! Алелуя! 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 Нека заедно да кажем: Господи Исусе, днес аз чух Твоето Слово. Аз приемам Твоята истина. Аз вярвам в Твоите обещания. Халелуя! Да, Господи! Номер 4, какво беше? Аз говоря чрез раните на Исус. Аз съм изцелен. И аз давам жертва на хвала, което е моето действие и благодарност за Твоето изцеление в моето тяло, храм на Святия Ти Дух, с цялото си сърце. Нека да ръкопляскаме нашата жертва на хвала за Теб, Исус! Жертва на ръкопляскане за Теб, Исус! Алелуя! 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 Бишоп, thank you so much! We are so blessed to have you. Sofia is blessed. Bulgaria is blessed. Hallelujah. Брати и сестри, бъдете посланници на това Евангелие, на нашия Господ Исус Христос. Проповядвайте това Слово, издигайте това истина. Амен. Поучавайте хората около вас на изцеление. Hallelujah. Молете се за болните, полагайте ръце и заедно вярваме за нова спасена България, умита в кръвта на Исус. Алелуя! България ще бъде спасена в името на Исус! Изцелена, възстановена! Алелуя! В мощното име на Исус! Още едни ръкопляскане за Исус! Още едни ръкопляскане! Алелуя! Алелуя! Благодарим на Господа за тая прекрасна вечер. Благодаря за вашите отворени сърца. Благодаря на Бишоп Батлър, на пастор Ригус, за това, че те са тук, че те дойдоха в София, в България, да ни послужат, да бъде донесено това Евангелие. Вие сте благословени, бъдете благословени за хората около вас. Вдигнете ръце към небето за последно благословение и нека благодата на Господ Исус Христос, хари благодат, нека любовта агапи на Бог Отец и нека койнония общението на Святия Дух да бъде с всички вас в името на Исус. Амин! Алелуя! Благословена вечер, благословен уикенд! Ходете и благодарете на Бога за божествено здраве и изцеление!